Аз съм Ивайло Нетков и се занимавам с графичен дизайн и илюстрация. Всъщност графитите бяха абсолютната база, абсолютното начало. Просто те дават някаква възможност човек да се изразява или въобще да прави нещо, което му допада, без да има някакви ограничения в това. През цялото време, в смисъл, те са въобще дали началото на желанието ми да се занимавам с някакъв тип визуални изкуства и в последствие те са ме зареждали с цялата тая енергия да правиш нещо независимо и неограничено, неконтролируемо. Рекламата дойде при мен супер случайно. Някакси беше естествен прехода към това да потърся някакво развитие на рисуването. И това беше самия графичен дизайн. Основната причина да се познаваме, ние четиримата човека създали Форд Плюс, са графитите отново. Няколко години сам ние се опитваме да направим едно студио, което прави, фокусира се върху някакви по-специални проекти. Имаме желанието да си избираме проектите, т.е. искаме да работим само по проекти, които да влизат в портфолиото, не винаги се получават. Със сигурност не е един проект, с който се гордея, нали, да кажа, ето това е най-доброто нещо, което съм направил, защото най-доброто нещо винаги е някакси пред теб. Ти винаги вървиш към него и всеки различен проект е много ценен. Затова по-скоро различните проекти, които са предизвикателство, са най-интересни за мен. Като цяло смятам, че човек не трябва да има готови отговори и да предварително да има готови решения за проблемите, които му се предоставят. Може би това е подход, който дава възможност винаги да се изненадаш от себе си, което пък ти дава от своя страна възможността да се развиваш и да бъдеш един от добрите хора в някаква сфера. Ежедневието ми мога да кажа, че е свързано до голяма степен с нещата, които обичам да правя. Това според мен е най-ценното. Оттам нататък малките детайли, те някакси идват сами. Вярвам, че просто ако всеки се отвори към това или се стреми към това да прави това, което обича и в което вярва, което го кара с чувство пълноценен, всеки ще бъде доволен от себе си.